Вечна памет на Иван Михайлов, велик водач на ВМРО, човекът спаси организацията от комунистическият заговор след подлото убийство на Тодор Александров, заповядано от Коминтерна и изпълнено от местни предатели. Иван Михайлов е безкомпромисен водач на организацията, който я превежда през смутните времена след смъртта на Тодор Александров, защитава от комунистическите болшевишките попълзновения, отбранява я от опитите да бъде превърната в слуга на чужди интереси и води до края на живота си борба за национално обединение. Революционер, публицист, писател, оставя огромно творчество, което защитава българският характер на населението във всички все още не свободни части на днешната така наречена Вардарска Македония. Иван Михайлов защитава идеята за независима македонска държава, но като втора българска държава на Балканите. Той никога не е имал съмнение какъв е характера, какъв трябва да бъде характера на тази държава. Така че още веднъж вечна памет, поклон, да живее неговото дело, да живее идеята за българско национално обединение и съпротивата срещу националното предателство и болшевишките попълзновения. Поздравления за организаторите на тази инициатива, за поставянето на паметника тук. Поздравления за Благовест Асенов и Николай Йовев. Още веднъж вечна памет на Ванчо Михайлов.